Малко по-близо се вижда. Така. Какво се прави? Е така. Така. Това тук е механизма. Това е мотора. Това е редуктора, който управлява нещата. Значи, това тук е едната половина на спирачката с едното жило. Тук има един изключвател на усилие. Това нещо. Тук е един лентов кабел. Ще малко трудно фокусира. Малко по-високо съм качи. Може би в макрорежим трябваше да пробваш. Така, тук сега като освобода жилото за принудително освобождаване на ръчната спирачка. Виж какво се случва. Хоп! Ето, разделят се двете половини. Това е едната половина, която се мърда. Това е другата. И при зацепване те се закопчават. И сега червяка, за който ти обяснявах, е ето тук. Значи това е другото жило, което завършва с това чудо, малко по... То си е болтън, просто е с много странна резба, повече на червяк прилича. И този червяк всъщност се пъха тук и се навива в тази вътрешна резба. Този квадрат достопорява тук в квадратното гнездо на кутията. И това, за което се чудехме сега, дали ще сета колко да го навия. Преди да го... Но ще карам на уст. Така, и това е.